Здравейте! Този урок е на тема устройство и функции на храносмилателната система. Храненето доставя необходимата енергия на човек за извършване на най-различни дейности. Основните органи, които са свързани с процесите хранене и храносмилане, са устна кухина, гълтач, хранопровод, стомах, тънко и дебело черво. Тяхната дейност се подпомага от слюнчените жлези, черния дроб и задстомашната жлеза. Всички тези храносмилателни органи са свързани помежду си, изграждайки храносмилателната система на човека. Храносмилателната система осъществява храносмилането, всмукването на смлените хранителни вещества в кръвта и отстраняването на неусвоените вещества в околната среда. Първият орган, в който попада храната, е устната кухина. Тя е входът на храносмилателната система. В устната кухина се намират зъбите и езикът. При децата до 6-годишна възраст зъбите са 20 и се наричат млечни. До 12-годишна възраст те се сменят с постоянни. Възрастният човек има 32 зъба. Те са с различна форма и големина в зависимост от функцията, която изпълняват. Резците откъсват, кучешките зъби разкъсват, предкътниците раздробяват, а кътниците стриват храната. Езикът е мускул, който размесва храната с слюнката и я оформя като хапка. Гълтачът насочва хапките към хранопровода. В гълтача пътят на храната се кръстосва с този на въздуха, затова когато се храним, не трябва да говорим, защото храната може да попадне в дихателната тръба вместо в хранопровода. Хранопроводът представлява мускулна тръба, която с вълнообразни съкращения придвижва храната към стомаха. Стомахът е разположен в горната част на коремната кухина. Тук храната престоява различно време в зависимост от своя вид. Мускулните стени на стомаха разместват храната, а смилателните сокове, отделени от специални клетки, я разграждат на по-малки частици. Така получената хранителна каша преминава на малки порции в тънкото черво. Тънкото черво е разположено в коремната кухина и дължината му при възрастен човек е от 5 до 7 метра. То е силно нагънато и в него окончателно се смилат всички хранителни вещества. В него се отделя чревен сок, който с помощта на жлъчните и задстомашни сокове разгражда храната. Вътрешната повърхност на тънкото черво е покрита с многобройни чревни власинки. Във власинките са разположени малки кръвоносни съдове и хранителните вещества лесно попадат в кръвта. Тя ги разнася до всички клетки на организма. Невсмуканите в кръвта вещества продължават пътя си и попадат в дебелото черво. С него завършва храносмилателната система. В дебелото черво остатъците от храната се оформят в изпражнения и се изхвърлят през отвора му, наречен анус. Жлъчният сок се произвежда в чернодробните клетки, временно престоява в жлъчния мехур, а действа в тънкото черво. Черният дроб играе още една много важна роля. През него преминава кръвта, носеща веществата от храносмилателните органи, преди да се отправят към всички клетки на организма. Черният дроб отстранява вредните вещества. Ако обаче човек приема големи количества вредни вещества, черният му дроб не може да ги преработи и организмът заболява, което може да доведе до смърт. В храносмилателната система храната претърпява два вида промени – механична и химична обработка. Механичната обработка се извършва предимно в устната кухина с участието на зъбите и езика.
Там храната се раздробява на малки частици. Смилането продължава с разграждането на тези частици до молекули, които може да се използват от клетките. Тази преработка на храната с помощта на храносмилателни сокове, които се образуват в устната кухина, стомаха и тънкото черво, се нарича химична обработка. Трите вида хранителни вещества се разграждат в различни органи на храносмилателната система. В устната кухина започва разграждането на въглехидратите, а в стомаха – това на белтъците под въздействието на стомашния сок. В тънкото черво продължава и завършва разграждането на въглехидратите и белтъците, както и това на мазнините. В този урок научихме кои органи изграждат храносмилателната система на човека и каква е тяхната функция. Разбрахме и, че връзката между храносмилателните органи и клетките в човешкия организъм се осъществява от кръвта. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!